Ние сме Amadeus Front Office София и сме част от Amadeus Travel Distribution. Разполагаме с два фичър Scrum екипа, като се надяваме в близко бъдеще да пораснем с още един екип. Към днешна дата се опитваме да имплементираме Scaled Agile Framework методологията. Ние участваме в разработката на юзер интерфейс на проекти, които са насочени както към служителите на Amadeus, така и за travel агенции в целия свят. Технологиите, които използваме за разработка, са Angular и Java, като Continuous Integration и Continuous Delivery процесите ни стъпват върху Jenkins, OpenShift, Helm Charts и дори познати технологии. Това, което отличава Amadeus от останалите IT компании, са хората. Работим с колеги от различни националности, всеки с различен опит. Това ни обогатява, прави ни по-адаптивни, по-отворени към света и по-толерантни. Стандартите за качество са високи, но структурираните процеси и установените политики спомагат работата да върви гладко. Важен мотив е и стабилността на Amadeus като компания. Дават ни възможности за развитие и получаваме безценен опит. И в допълнение с хибридния модел на работа, това ни предоставя отлична възможност за баланс между личния и професионалния живот. Най-важното за нашия екип е доверието. То се гради върху взаимно уважение и директна комуникация. Всеки има възможността да сподели своето мнение без оглед на позицията, която заема или опита, който има в компанията. В екипа има позитивна и приятелска атмосфера. Затова със сигурност помагат общите ни срещи в офиса, обядите и one-on-one срещи с менеджерите. Обичаме предизвикателствата, успяваме да дадем най-доброто от себе си и докато усъвършенстваме нашите продукти, ние усъвършенстваме самите нас. Експертизата и опитът на колегите са нещо, което помага във всяка една ситуация в екипа. Тук може да срещнеш хора с многогодишен опит в IT сферата в България и не само. Когато имаме нужда от помощ за дадено решение, винаги се включва и целият екип. Винаги знаеш, че имаш до себе си колеги, които са готови да ти помогнат и да ти съдействат. Работата в Amadeus е като пътуването. Важна е не само целта, но и преживяванията по пътя. И най-вече хората, с които ги споделяш.